Здравейте, приятели! Днес ще си чатим с кучето. Ако знаете този чат, в Google трябва да напишете чат с кучето. Аз влизам в Google и ще напиша чат с кучето. И ето кучето чат с български бот, кучето да. И тук кликвате и си пишете името. Аз се казвам Ерхан и си го пиша. И натискате чат. Кучето започва да реве с пълен глас. Аз ще пиша: спри да ревеш, жалко. Кучето наистина мисли да спи нещо против. Моля, ти компютър ли си или човек? Човек. Ох, Ерхан е сладур. Мерси. Виж какво генерирам. Браво! Ерхан, отдавна те наблюдавам и колко повече те гледам, колко чудя. Що? Сега хора ще го подигравам, като ме видя в също като ме видя във влака, не ми продума. Кеф ми е. Мамоче и да не ти стане. Пробваш. Защо така? Това не е обяснение. Що излезвайки сега? Абе! Казвам, че излиза до ушите. Окей. Давам ти храна. Извинете ме, и така, затварям чата с кучето. Довиждане, дано клипът да ви е така, довиждане, дано клипът да ви е харесал. Ако е така, палците нагоре, ако не ви, не. Така. И не забравяйте да се абонирате.